парче! Не, съжалявам, момчета. Беше забавно, а? Да, но ще ми кажете ли как да се измъкна от тук, за да се върна при кучето и Кити? О, мислех, че отиваш за желанието. Имаш картата. Те не ти трябват. Да, върни се онези животи. Стани пак легенда от град на град. От парти на парти. Котаракът и чизмите яздят сами. Да, котаракът и чизмите яздят сами. Голяма ли беше легендата, че нямаше място за никой друг? О, легендата още е голяма, гато! Ти си станал малък. Да, променил си се. Сега е най-добър приятел с куче. И дори нямаш пага. Голям герой. Станал си страхопазлю. Трябва да му викаме слабака в чизми. Не чухте ли? Новото му име е Пикълс. Много тъпо. Пясъчникът ти Пикъл. Знаете ли какво? Вие сте кретени. Което е много голям конфликт за мен. Сам ще си намеря изход. Адиос! О, ти мислиш, че си по-добър от нас? Без нас ти винаги ще живееш живот с... Страх! Ти! Много обичам мириса на страх. Интоксикиращ те. Нима? Съжалявам, че се натрисам на партито с миналите ти животи или миналите смърти, както ги наричат. Бях там като свидетел на всички тях, на всеки. Фриволен край. Но ти даже не ме забеляза, защото котаракът в чизми се смее в лицето на смъртта. Нали? Но не се смееш сега. Ама какво? Ти не си ловец на глави. Ти си... смъртта. И нямам предвид метафорично или риторично, или поетично, или теоретично, или по някой друг модерен начин. Аз съм смъртта в прекия смисъл. И дойдох за теб, котараков чизми. Но аз съм още жив. Знаеш ли, аз не си падам по котки. Намирам самата идея за 9 живота за абсурдна. А и ти не ценеше нито един от тях. Затова, защо не направя и на двама ни услуга и да ти отнема и последния? Сега! Ти, мамишко! Не казвай. Бягай, котараков чизми! Кажи желанието! Давай, бягай надалеч! Правиш го по-забавно за мен. Ей, котарак! Котарак! Ние сме тук! Къде отива?